Имаме искане от един инвеститор. Да, вярно. Той се казва Георги Домусчиев и фирмата е Advanced Digital Power. Но това, че един от братята Домусчиеви по никакъв начин не ни дава основание ние тук да предаваме интересите на града. Ето в тази си част, в този терен, те искат този терен да бъде определен за батерии за съхраняване на електрическа енергия от фотоволтаични централи. Изведнъж обаче кмета без никакво основание, без това да е в интерес на града, иска същото нещо и за тези 4 съседни на този имот. Сега се появи наистина инвеститор и ние се възползваме, естествено, като се променя общият устройствен план, да бъде променено всичко. Инвеститора е поискал само за един терен, който е негова собственост, да бъде променен, но за останалите терени, които са общинска собственост, няма от никого искане. Значи ние без даже никой да ни го е поискал, ние го правиме така, че да услужиме на този, който го иска и тук в центъра. Извинявайте, това ако не е продажба на обществения интерес и в следващия момент кмета ще кажем, ето той е готово, човека иска да ги купи или иска по член 62 от закона за енергетиката да му ги дадеме за 35 години, както беше червен бер, за почти без пари и мача е свирен. Къде остана интереса на общината?